Димитров, който е пък настоящи секретар на президента по туризъм, образование и култура. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Сега, да започнем с това предложение. Заведенията да бъдат облагани с патентен данък спрямо броя места, а не с данък печалба. Идеята е на НАП. Какво мислите на пръв прочит? На пръв прочит не мога да мисля нищо, понеже това е една идея хвърлена във въздуха. За да се налага някакъв данък или да се промени изобщо цялото облагане, първо трябва да бъде направен един много детайлен анализ. И когато бъдат изчислени всички възможни променливи, които могат да настъпнат, то тогава ние можем да кажем това дали е добре за сектора или не е добре за сектора. Тъй като всяко едно ново нещо крие в себе си рискове. Не мога да я подкрепя или да я отхвърля. Важно е да бъде направен анализ. Важно е да влязат в детайли. Какво точно искат да направят и как. На финала на летния сезон сме. Очудващо чух сега и от събеседника на Цеца Алексова, че сезонът в Слънчев бряг продължава. Всички сякаш останахме с усещането след, за съжаление, тези ужасяващи порои по Южното ни Черноморие, отнетите човешки животи, щетите. Това да е финал на летния сезон. Какво е вашето впечатление? Как комуникирате ли все още с сектора вече в новата ви роля? Аз не съм спрял да комуникирам. Всъщност сезона продължава не само на Слънчев бряг, той продължава и в Северна България. Очакваме топло време, така че ако вашите зрители се колебаят да заповядат на море, както каза и професор Рачев, очакване един хубав септември. Всъщност вече имаме резултати от броя туристи и туристически регистрации, които сме имали. И тук подкрепям думите на господин Налбантов, който каза, че сезона беше труден. Да, той беше белязан от скандали, от негативни кампании, но в края на краищата явно излиза успешен до някаква степен. Интересното е, че сме значително по-добре от миналата година, но има един дисбаланс, който показва, че въпреки повишения брой на туристи, имаме по-малко брой нощувки. Което означава, че... Познащва. Да, ще ви обясня. Хем повече хора, хем обаче по-малко нощувки. Да, престоят на тези туристи... Преминаващи само, какво? Не, престоят на тези туристи е бил по-кратък. Когато престоят ти е по-кратък, съответно ти не си толкова доходоносен за хотела, защото разходите по почивката на човек, който стои по-кратко време, са по-големи. Това така, не е добре за сектора. Така да, ама не се ли отчитат нощувки? Отчитат се нощувки, но когато вие стоите 3 дни в един хотел и когато стоите 5 дни, разликата е голяма, защото стаята след вас се зарежда, сменят се консумативи, това допълнително натоварва веригата на доставки. Дайте да говорим в конкретика с числа. Говорим с числа. Данните са отнеси и от страницата на Министерството на туризма, които ще кажа в момента. До края на юли са регистрирани 2 326 546, юни-юли периода, казвам, туристически регистрации 2019 година, за 2023 са 2 416 000. Това е ръст с 4%. За тази година спрямо 2019, да. Защото ние продължаваме да сравняваме с 2019 преди COVID-пандемията. Година. Да. Но тук е важно да кажем, че имаме и 8% по-малко нощувки, което пак казвам, че това означава, че ние сме скъсили реално сезона. И по туристи можем да кажем, български туристи са малко над 1 милион, следват румънските около 400 хиляди, полските. Единствено имаме спад спрямо 2019 на немски, на британски и на израелските туристи. Почти са достигнати нивата на 2019 на пазар Израел. За август месец чакаме все още. Да, чакаме да излязат данните, но август беше силен. За съжаление, сезона почна трудно. Нали? Няма какво да се лъжим. Този инцидент... Прогнозата ви каква е? Ще се върнем и на нова каховка, да, на цялата тази история с истерията за мръсни води и така нататък. Но каква е вашата прогноза? Как ще завърши този сезон? Виждаме, че числата за юни и юли спрямо 2019 са по-добри с 4% тази година. Да, сезона ще завърши на хартия добре. Реално постъпленията и печалбата ще бъде обаче недостатъчно, защото На същото равнище от 2019 или по-малко? Не, като брой туристи ще сме по-високи, но като печалба като по-низки. Печалба, да, чисто нетно изражение, защото, пак казвам, по-краткият престой на туриста показва по-високи разходи по него. И дайте да се върнем още по-назад във времето. В началото на летния сезон дойде истерията за това замърсена ли е морската ни вода тук от скъсването на язовирната стена на Нова Каховка. И ние, медиите, изключително много така търсихме експертните мнения, опитвахме се да успокоим ситуацията. Обясняваше се неведнъж за това как реално това петно замърсено трудно ще стигне до нас. Почти невъзможно. Ако стигне нещо, то ще е в много минимални количества.
Оказа се, че водата ни е чиста, правиха се ежедневни, буквално се взимаха проби. Обаче това отрази ли се по негативен начин? Имаше ли отлив на български туристи, дори в неформалната ви комуникация с близки на вас хора? Имаше отлив и то сериозно. Които отменяха резервация, да, аз имам такива, да, примери. Давам ви пример, хронологично почваме. На 6-ти научаваме за инцидента. 6-ти? Юни. Юни. Да, научаваме за инцидента. Съответно, точно тогава се сменя и властта. Нали, идва новото правителство. В бързината... Намерихте ли връзка в това, че се усмихвате така? Так му се сменя правителството и идва информацията на 6 юни. Каква връзка да има? Не мисля, че някой е изривил язъгър, защото се сменя правителството. Да. В момента, в който това се случи, имаше между 10 и 14 дни период, в който тогавашното правителство, или сегашното всъщност, което е, се забави с реакцията. Това беше факт. И какво се случи, бизнеса го усети и започна да прави кампании. Не знам дали се сещате. Виждам критика към реакцията на властта тогава. Нека да се изкажа. От това забавяне бизнеса усети един вакуум и започна да прави сам кампании. Помните, нагазваха във водата, чиста е кампанията. Господин Налбантов, даже сега, който говори, пък яди миди, гол в морето сурови, само и само да покаже, че водата е чиста. След това започнаха по-масирани кампании, но тези 14 дни първите, които се случиха и които не се участва активно в защита на сектора, те се отразиха. Много българи се усъмниха, че идват мръсни води, румънците също. Всъщност пострадаха пазар България и Румъния. Паркингите бяха празни в юни месец. Каква е щетата? Изчислено ли е? Да, според мен са около няколко стотин хиляди нощувки, които реално бяха пренасочени. Но това доведе до реакция от страна на хотелите, които намалиха цените. Когато намалиха цените, съответно, те успяха да наваксат с броя туристи. Но периода на престоя на туристи се намали. Така че почнахме трудно. Мисля, че ще завършим успешно. Сещам се, извинявайте, че ви прекъсвам, понеже в този период от време ни гостува министъра на околната среда и водите Юлиян Попов. И тогава господин Попов каза в нашия ефир, че той има информация, не влезе по-навътре в детайли, тъй като било и класифицирана информация, че се провежда именно на база случилото се руска пропаганда. Може би, аз нямам такава информация. Факт беше, че по всички медии имаше негативни сигнали за наводненията. Имаше сигнали за плаващи крави, дори по новините го даваха това нещо при вас по медиите. И в един момент просто се стреснаха туристите. Това беше лош сигнал. Министърът на туризма също така се снима. Да, в... но това стана в края на втората седмица. И всъщност те направиха кампания, нали, не можем да скрием душата, но тези две седмици бяха ключови. Съответно, бизнеса реагира, благодаря, нали, на хотелиерите, те много бързо реагираха, направиха нови цени, обърнаха се към други пазари и нещата се стабилизираха. Дори имаме курорт, който направи лаборатория на север, където се замерваше водата през 2 часа и показваше, че е чиста. Тоест, нали, сектора си реагира, но тези две седмици бяха ключови, специално, нали, по моите наблюдения. И все още до края на юли аз получавах запитвания през социални медии, може би и вие сте получавали, дали водата е чиста. Което какво означава? Или посланията ни са били категорични на властта, или медийната атака, негативната, е била много силна. Нали, най-вероятно истината е някъде по средата. Допускате и пропаганда обаче? Абсолютно. Имаше много профили, които точно това правяха. От руска страна или не може да конкретизирате? Не мога да конкретизирам. И стигаме до, за съжаление, пак казвам, трагедията в Царево. С този път поройте отнеха и човешки животи. Щетите са ясни. Как се справи властта в този момент и изобщо как ще се възстанови тази част на България според вас, доколко ще се отрази на туризма? Много е важно да знаем, че без инфраструктура и суперструктура, суперструктурата е специализирана инфраструктура за туризъм, няма как да развиваме такава дейност. Съболезновая към семействата и жертвите. Общо взето, това беше много тежък удар. И както казвате, във вас е останало впечатление, че сезона е приключил, което не е точно така. Всъщност, туризма ще се възроди. Тук е много важно да отбележим, че в момента целият сектор почти свършиха договарянията за следващата година. Има няколко неща, които са критични и които са ключови. Едното от тях са цените на храните, което е важно, понеже ние не знаем колко ще бъдат до година. Стреляме в тъмното, година за година се договаря. Другото, което е много важно, е кадровия проблем, който имаме, защото ние нямаме работници и от това зависи ние какъв сезон ще имаме.
кампаниите, които говорите са... за летния сезон. За следващата година, за летния, зимния, очакваме да е добър. Но летния сезон той пострада най-много. И когато намираме мини, когато намираме за... когато, нали, има кампания за мръсна вода, е много важно да имаме много ясни послания. И тук трябва от сега да започне Министерството да, да разказва малко повече, че ние сме добро място, да се, да се бъдат активизирани всички рекламни канали. И най-важното, сегашните борси, които са, да се окаже подкрепа за бизнеса и подкрепа за туроператорите. Ние като служебен кабинет имахме две основни задачи. Едната задача беше да възстановим сектора от COVID. Знаете, че 6% според данни на Световната организация бяхме на 6-ти в света. И второто нещо беше да реалокираме държавата и да я насочим към западни пазари, към евроинтеграция, защото загубихме и Украина, и Русия. Трябваше да сме много активни в това направление. Ние се обърнахме, участвахме във всички борси и резултатите ни закъсняха. И затова ми е много смешно, нали, когато гледам как някой обяснява как едва ли ние сме връщали държавата към Азия, защото точно по наше време имаше 21 министри и замминистри европейски от Комисия Европа в София на голямото заседание на Световната организация по туризъм. Сегашният кабинет има друга задача. Той е редовен. Тук трябва да говорим за политики. Трябва да покажем какво всъщност, какво иска бранша. Ние трябва да имаме политика за данъчните основи. Ето, започнахме с патентния данък. Понеже сме на финала на нашия разговор, усещам и леко политическо говорене от ваша страна, което не казвам, че е лошо, защото в крайна сметка вие сте били част от правителство от едната страна. В момента имаме редовен кабинет, политически формации от другата страна. Знаем напрежението между тези формации и президентството. Искам обаче чисто експертно да завършим този разговор. Като бивш министър на туризма, каква е прогнозата ви за зимния сезон? Ще има ли увеличение на цените, тъй като сам заговорихте за цените, които предстоят да се увеличават най-вероятно за летния сезон до година? Цените на храните, всичко това е навързано като верига и безспорно сега в аванс можем да направим една прогноза за зимния сезон. По-високи ли ще са цените по зимните ни курорти спрямо миналата година? Какво очаквате и с това да завършим? Със сигурност ще има корекция в цените, тъй като и храните, и енергоисточниците ще поскъпнат. Те ще бъдат в разумни граници. По думи на бранша и на Министерството очакваме добър сезон, а специално за следващата година, дали ще са по-високи цените, зависи дали ще защитят 9% ставка ДДС за ресторантьорите. Това се предлага да отпадне обаче от кабинета. Това ще бъде огромна грешка. Точно от това зависи, нали, това е големия тест в данъчната политика, който трябва да издържи този кабинет. Тоест, казвате, ако отпадне тази 9% ставка като намаление, ще се вдигнат цените неминуемо от страна на ресторантьорския бранш или казвате друго? Точно това казвам. И другото, което казвам е, че тази ставка изсветли сектора и тези, които са редовни платци, големите фирми, ще останат на светло. Просто ще се вкарат в сивия сектор по-малките и със сигурност ще има корекция в цените. Може би около 10-15%. А сега зимния сезон колко ще скочат цените? Отново в тези рамки 10-15% или очакваме повече? Очакваме инфлацията, която е около 10%, с толкова да поскъпнат пакетите между 10-15%. Благодаря ви, господин Димитров, че бяхте наш гост. Илин Димитров, бивш министър на туризма и в момента секретар на президента Румен Радев по темите туризъм, образование и още нещо. Пропускам култура. Благодаря ви. Отиваме сега към протеста на